брат. Let's fucking go, брат. Rate levels или fix wallbox? Не. Отговор C, Gauntlet. Брат, имаме нов Gauntlet, според мен трябва да се радваме, Роптоп работи за нас. Според мен трябва да стреляй. По-скоро ние работим за Роптоп. Точно така. Брат, креаторите в GD правят по-добра игра от GD themselves, брат. Окей. Мързата игра. Воденеш, колко души имаме общо? What the fuck? А не трябва 20. 20. What the Не са fuck? 20! Не трябва да бием дракона до 6. Yay! Мина го! Finally! Ако са 20 са 5, Браво. трябват ни повече от 20. Yay! Вече нямам втори Harvest Allegiance! Yay! Ще направим тимата, По-добре от Allegiance, брат! Каза 32, брат.